Здравейте! Сега малко ще разцъкаме Visual Studio Code за разработка на JavaScript. Било то под Node.js, било то браузърски, било то какъв да е. Ту, за целта първо, ако не знаете откъде си го свалите, ми пишете Visual Studio Code в търсачката и то познайте какво ще ви отвори сайта на Microsoft. Сайта на Microsoft, понеже е много хитър, ще ви детекне операционната система. И вие си казвате, свали ми. Ето тук започна да се сваля, там някакви си 29 мегабайта. Сетъп. Цъкате на сетъпа, казвате тичай. Next. Акцептвате, next, next. Нали, пак next. Ето тук, много важен момент. Ето това. Да ви го добави в пътечката. Нали? Защото ако не си го добавите в пътечката, ще плачете после. Нали, няма да можете да си го... Абе, често казвам, няма да ви е толкова удобно. Нали? Ей, тия трите са много важни. Защото ще можете да right кликате върху неща и да ги отваряте през код. И така нататък, и така нататък. Нали? Без тях изобщо не е толкова удобно. Кликате ги тия трите. Цъкате next. Това нещо се инсталира. Така, ще се поинсталира известно време. Естествено, трябва да имате Node.js инсталиран. Нали? Иначе няма да мине. Но ще помогне доста. Така. Това нещо се инсталира. Би трябвало да приключи всеки момент. И сега ще го поръцъкаме малко. Ще ви покажа някакви яки фичери. От рода на как да си правим снипетчета, как да си сложим няколко екстеншена, или всякакви и такива много приятни и полезни неща. Така. Ето тук имаме една папка. Как можем да си отворим през Visual Studio Code? Ами, правят кликаме върху нея и отвори с Code. Много трудно. Малко ще зумна, за да виждате и вие. Така, ето тук имам от ей това бутонче File of Explorer. И мога да си го кликам. Да си го показвам, да си го скривам. Нали, виждали сте го това нещо. Ето тук ми е самата папка. От нея имам няколко опциики. Създай ми ново файлче. Хайде, в случая това ще бъде main.js. Нали, някакъв JavaScript ще си създам. Така, и сега в този JavaScript примерно ще кажа, искам да ми логнеш нещо. Примерно, логни ми пенк. Така. Обаче, примерно, по-надолу ми се налага пак да напиша console.log. Точка. Още по-надолу, console.log. Ще ходим ли на кафе. И така ми се налага да пиша много пъти console.log и това нещо ме дразни. Аз по някаква причина, аз не по някаква причина, ми защото искам да пиша по-малко, искам да пиша console.log по-бързо. И това можем да си го направим с user snippet. Как си правим нашия snippet? Всъщност какво по-точно е snippet? Ами, snippet е нещо е такова. Например, като напиша while, enter, и виждате как само като написах while и това нещо ми се разпъна в while цикъл. Нали, вместо аз да го пиша целият цикъл, нали, само написах част от него, и то стана цялото нещо. Всъщност, вие можете също да си дефинирате и такива неща. Горе цъкате на файл, Preferences, и ето тук имате User Snippets, като избор в менюто. И сега тук трябва да си изберете език. Познайте кой ще изберем ние. JavaScript. Избираме JavaScript. И ето тук имаме един примерен синтаксис за коментиране, естествено, как се случва нещото. Казваме евентуално име. По-точно трябва да кажем име. Казваме име на снипета, който искаме да направим. Ние сега ще направим един снипет за конзолата. За console.log. Казваме, примерно, ей така. Console.log. Две точки. Ей така. Кадрави скоби. И в тия кадрави скоби вътре трябва да кажем какъв е префикса. Тоест, какво трябва да напишем преди да цъкнем Tab или Enter, за да може да ни се направи нещото, за да може от снипет да стане в код. И ето тук ще кажем ей така, префикс, то даже Visual Studio Code ни подсказва, нали, няма нужда да ги научквате. Префикс, и тук казваме CLG, нали, от конзол лог. Нали, аз така предпочитам, нали, вие може да си го направите по друг начин. И тук казвате body. Като body, как го правите? Body е един масив. Масив как се прави? Все и такива скоби. От какво е масива? От редовете. Все едно тук си пишете всеки ред с запетайка.
Ето, примерно, можете да кажете ето така. Console.log и долърче 1 какво прави? Нали, долърче 1 всъщност ви слага курсора ето тук. Това ще направи долърче 1. Нали, и това нещо се случва. Като сега няма да навлизам в подробности, всяко едно от тия неща да ги обяснявам супер подробно, вие ще ги разгледате сами после, ако ви е интересно. И ето това е тялото на нашия снипет. И няма нужда дори от description, честно казвам. Description-а може да си го скипнете. Така, сега това нещо ще го запазя. И ето тук ще right-кликне и ще му кажа Open to the site. Защо Open to the site? Защото ще пишем още снипети след малко. И не искаме всъщност това да ни се затваря. Така. Тия console.log-ове, сега ще ги изтрия. И вече мога да кажа само CLG. И виждате, че то ми го хвана. Натискам Enter и това нещо се разпъва. Ето и примерно тук можете, примерно ето пенка, CLG, так, дали можете да си ги спамите така до безкрайност. Ето и така може console.log, console.log, console.log. Някакви е такива глупости. Така, да речем, какво да речем, какво да речем. Аз си измисля някакъв друг снипет. Примерно нещо, което ви нервира да пишете. Сега ще си измисля, примерно форцикъл. Този форцикъл има някакъв граден, ама той е с var и мен често казвам не ме кефи особено. С това ще кажем for loop. Така, и на този for loop какво ще му кажем? Какво трябваше да му кажем първо? Префикс, точно така. Казваме му префикс. Така, префикс, две точки, ами, айде ще бъде for loop. Нали, защото за for вече има, трябва да дадем някакъв друг префикс. Тук сега какво трябваше да му кажем? Body. Точно така. Супер. Така. И ето тук ще му дадем като разделение с запетая отделните редове. Ето тук ще кажем for let i равно на 0 и по-малко от... Само малко ще го увелича в момента. И по-малко, примерно там от долърче 1, за да си напишете ограничението тук. И i плюс равно на 1. И ето тук една затваряща скоба. Не затваряща, ми отваряща скоба. На втория ред какво ще имаме? Ами, на втория ред всъщност искаме нещата да са ни индентирани с една табулация. Тоест да са малко в тясно, нали? Вече сме в скопа на цикъл. Това как се прави? Ми чертичка Т. Чертичка Т означава една табулация. Нали, нищо особено сложно. И долърче 2. Долърче 2 какво ще направи? След като, ето тук си въведем стойност и натиснем Enter, курсора ще ни отиде на долърче 2. Сваме една запетайка, пишем си третия ред и той е просто затварящата скоба. И сега ако се върнем в кода, казваме for loop и бам, виждате, тук казвам примерно по-малко от 99, Enter и вече съм вътре. Дали. И вътре мога да си логвам in, например, ако ме кефи. Не знам, според мен е доста удобно и можете да си напишете каквито си искате. Дали. Аз имам някакви, които са изключително мързеливи. Има едно нещо в JavaScript, което се нарича strict mode, което се прави ATA. Пишете use strict и примерно да кажем, че JavaScript ви позволява да правите по-малко глупости. Нали, това, което ви изпълнява JavaScript, като го напишете това отгоре и ви дава да правите, нали, не ви дава да правите някои простоти. Аз съм толкова мързелив, че и за това си имам. Казва се е така. Нали, префикса, понеже максимално ме мързи да пише е такъв. И body-то, познайте какво е. Нали, ми е такова. Ей така. И си имам и такъв. Ето като кажа US, и то казва US strict, бам. Нали всякакви е такива неща. По-нататък, като започнете да пишете, примерно, промиси, като пишете заявки за jQuery, може да си направите... нали, това са различни технологии, които ще използваме, но можете да си направите такива снипети, нали, които да ви улеснят писането. Така. Та това е за снипетите. Всъщност се правят доста лесно. Нали? Да, кажи. Да. Ами, не знам, не мога да ти обещая. Зависи дали поддържат снипети като JSON в интерес на истината. Според мен би било адекватно, примерно, Атома да поддържа и Sublime да поддържат снипети като JSON. Сигурно може. Сигурно може, да. Нали, вижте колко е. В смисъл, доста е удобно, честно казано. Нали? Доста малко писане,
Ако искате като референция, това нещо ще ви го кача някъде. Да гледате как съм го направил аз, ако искате да си правите ваши. Така, друго нещо много удобно. Всъщност е вградения терминал. Вградения терминал, как можете да го извадите? Ами, можете да натиснете и така. Ctrl плюс тикче, това нещо не се вижда. Ctrl плюс тикче. Обаче аз не мога да натисна Ctrl плюс тикче, по проста причина. А, мога. Колко яко. Защо не мога по принцип? Защото използвам Dito. В момента обаче нямам Dito тук. Dito е един clipboard tool, който, примерно, копирате 50 неща и то ги пази и 50-те и ви дава да си избирате кое да пейснете. Нали, това е малко off-topic, но Dito-то също е супер полезно. Така, да принципно мен това Ctrl плюс тикче изобщо не ми харесва. И след малко ще ви, всъщност, веднага ще ви покажа как да го сменим. Там, където си гледахме преференциите, предпочитанията, т.е. имаме още неща. Имаме Keyboard Shortcuts. И това нещо, като го отворим, всъщност ни отваря два прозореца. Единият е с дефолтни настройки, които пак са като JSON. Нали? И са под каква форма? Ами ключът, нали, казвате key, казвате името на ключа. Казвате каква команда да се изпълни, нали, което в началото може малко да ви стряска. Ама всъщност не е много стряскащо. Като ето тук не може да пишете в тия неща. Нали, в дефолтните не може да пишете, може да пишете и тук. И каквото напишете тук, презаписва някои от тия неща евентуално. Като ето тук, като ви интересува някоя команда как изглежда, нали, аз сега примерно ще напиша integrated, не го намира, и ще напиша терминал. И ето тук, като използвам Ctrl и F, същото не е лошо да обясня и Ctrl и F какво прави, като дадете Ctrl и F и това ви отваря една търсачка в текущия файл. В тази търсачка може да търсите по текст, може да търсите малко и, с малки и главни букви, можете да търсите по regex. Ако знаете, що е то regex, ако не знаете, научете, защото е много полезно. Така, но тук можете да търсите по стрингове, нали, по думички. И ето аз си потърсих терминал, ето тук има команда как да се отваря терминал. Нали, командата за отваряне на терминал явно изглежда ето така. И аз мога просто тук да си я копирам, нали, нищо по-сложно. Копирам си я. И ето тук мога да кажа, дефинирам и нов keybinding. И ме кеф е да е Ctrl плюс T. Нали, от терминал. T от терминал или T като тапак. Нали, аз не съм сигурен. Коя от тях е. И ето тук да си го пейсна. И ето, доста удобно, честно казано. Запазвам си го това нещо. И сега познайте от три пъти, като натисна Ctrl и T, какво се случва. Терминала се отваря. И така можете да си предефинирате всякаквите там клавишни комбинации. Да правят някакви други неща. Естествено, малко се наложи да поровите, да видите нали, командата, която ви трябва, как да се случи, естествено. Ама, какво такова? Така, още нещо, което ми се щеше да ви покажа кое беше, пак свързано с тези keybindings, еми забравих, сори. Така, да се върнем ние на нашият JavaScript и тук. Така, и да си пуснем терминалче. Защо е супер яко да имате вграден терминал? Ами нали казахме, че можем да изпълняваме JavaScript под Node.js. Какво можем да правим? Пишеме и тук JavaScript нагоре, с всичките му плагинки, снипети, синтакс хайлайтинг, така нататък. И тук просто казваме node.main.js. Бам! Mode. То mode няма стане, да. Прав си. Ето, и това нещо се изпълнява. И както отгоре сме си писали, какво стана, бе? Аз съм отишъл малко на... Не знам дали виждате ето тук. По някакъв начин успях да отида надясно в терминала. Нали, не знам как го постигнах. Още е малко бъгаво, очевидно. Нали, просто го затваряте и си го пускате. Така, защо е супер удобно това нещо? Ами, защото ето тук пишете кода, а долу гледате резултата от кода. Нали. Според мен е доста много удобно. Ето, примерно, ако беше нали, някакво по-смислено число тук, примерно 5. С CLS се чистите терминала и често казвам, я проработи, я не, смисъл в този терминал. Нали, още е малко бъгав. Нали, виждате, че е тук, просто ви праща на някакви странни места. Така, ето тук казваме пак node.main.js и виждате, ето го резултата от изпълнение. Ами дебъгването, мога да си го, често казвам дебъгването, е сега пак ще го разгледаме. Нали. Въпросът е, че това нещо е много удобно. И тук, примерно, можете да си пускате
ако ви е много кеф и имате лайв сервер, може да кажете, посними лайв сервер от тук. Примерно, ако си разглеждате демата, пускате си лайв сервер от тук и той ви направо ви дига цялата директория през терминала. Общо взето всичко, което може да правите през терминала, може да го правите и от тук. Нали? Като изключим, че това е малко бъгъв все още. Нали ще го оправят. Доста адекватно се държи. Можете да си рънвате NPM от тук. Тоест, пишете си проекта, в някакъв момент решавате трябва ми пакет, ми директно отваряте това нещо. Казвате NPM инсталира ми еди какво си. Примерно, NPM install, live server, що пък не. Ето, това нещо почва да върти. Вие му цъкате хикса, то продължава да върви. И вие тук си пишете кода. Е, пишете си out of loop. Нали, доста удобно. По някое време се сещате, вие да видим как върви. А, това нещо се инсталира. Нали. И съответно пак ме прати на майната ми. Нали, да не виждам какво се случва. Нали, аз ще го изчистя. И какво постигнах? Нищо. Еми, затваряме и отваряме и само. Така. И сега, примерно, в момента би трябвало да имам live server. И мога тук да кажа live server. Така, той ми даде грешка. Защо ми даде грешка? Еми, толкова си може. Така, я да го пробвам през нормалния терминал. Масирано там ще ми даде грешка. Listen, нещо си. Според мен е нещо firewall, Google парка. И не ми е фен. Все тая ден. Въпросът е, че ако сте си изключили firewall-а, като едни обещаващи програмисти, нали? Най-вероятно това нещо ще сработи. Така, можете и още по-приятни неща да си направите в интерес на истината. Има един пакет, NPM-ски, който се казва NodeMon. Ей така. NodeMon. Който, нали, по името можете да се досетите, че има нещо общо с Node.js. Като честно казано, през него може да си пускате Node.js да ви изпълнява някакви файлове. Обаче какво му е много якото? Айде аз първо ще го инсталирам. И през това време ще ви разказвам. Като кажете NodeMon от някакъв файл, той ви изпълнява този JavaScript и следи за промени по него. Ако в някакъв момент вие промените нещо и го запазите, ще ви го изпълни наново. Което е, често казано, много яко, защото не се налага постоянно да спамите Node в конзолата. Ето сега, аз ще кажа NodeMon от main.js. Така. И виждате, NodeMon си каза някакви неща, нали, тук гледам точка звезда, нали, някакви негови работи, не му обръщате внимание. Започва main.js. Така, излязох, нали, чистичко излязох и чакам някакви промени да ми се случат. Така, а сега тук това ще реша от 5 да го променя, аре бе, от 5 да го променя на 2. Сейфам го и виждате, то директно го релоудна и ми го изпълни наново. Е това, ако не е глезотия, често казвам, не знам вие какво разбирате под глезотия, нали, за мен си е направо глезотийка и половина, както бях свикнал в WebTracker, в Visual Studio. Палиш ASP.NET Application, чакаш 10 секунди, гледаш някакви жълти грешки. Ама е глезотийка си е това. Така. Ми, доста cool. Нали, ако нямате NodeMon, в смисъл ако напишете npm install NodeMon и той ви каже аз не разпознавам NodeMon, защото не е executable, абе правите врътката с пътечката. Нали, трябва да си го добавите в пътечката. Нали, което, абе, боли си, сега съжалявам, ама, нали. Така. В терминала какво още да ви покажа, няма кой знае какво да ви показвам тук, затова няма да ви показвам. А, това нещо продължава да работи, между другото не е лошо да го изключите. С Ctrl и C, например. Не го изключвате. Така, ако ви трябват повече терминали, от тук може да си отваряте колкото си искате. Какво още? А, да, забавно. Тук може да кажете... колко забавно. Умря. Еми, честито. Опитвах се да ви покажа как... От нода. Аз съм излязъл от нода. А исках да ви покажа как от Visual Studio Code може да си пуснете друг Visual Studio Code. Нали, за по-забавно. Ето ако си направим една папка. Folder. Така, само дето. Я да видим CD Folder. А, ето. Не, просто то не ми визуализира нещо като хората някакви неща. Така, в момента сме в фолдър и ето към мога да кажа code. Това ще ми отвори code в текущата папка. Еми... Не, явно нещо ми е сърдито. Еми, оправи се. Не съм те карал. Така... Сега, другото забавно е, че имате си хубав файл в Explorer.
Нали, ето тук можете да си цъкате папките, да си ги гледате, да си копирате пътечки, нали. Тия неща вече ги знаете според мен. Друго, интересно, са екстеншените. Всъщност по-важно, което да ви показвам. Натискате Ctrl-Shift и P и това нещо ви отваря и това. Ето, това е command line. Пишете някакви команди и се случват някакви неща. И тук имате някакви, всякакви команди, често казано, които ви хрумне. Така, като на мен една от любимите ми е Install Extension. Пишете Install, то ще ви се появи автоматично, кликате Install Extension и това нещо започва да събира информация от интернет за това какви екстеншени има. И тук има всякакви. Има за C-Sharp, който веднъж ме спаси, като не ми тръгваше Visual Studio на лекция. Може би някой от вас помня, дето ви водих и ви компилирах през конзолата. Така, но тук може да напишете, например, JavaScript. И така да ви потърси за JavaScript някакви неща. То мисли известно време. И ето, тук се намират някакви неща. Има JavaScript Code Snippet. Нали? Някой вече е дефинирал някакви код снипети, които е решил, че са много удобни. Може да ги свалите, може да не. Има някакви неща, които форматират JavaScript, или някакви интересни работи, има Linter. Може да ги разгледате. NPM IntelliSense. Интересно, аз не съм го използвал. Така. Ето тук има всякакви такива интересни неща, ако ви хванат окото. Е това Code Matrix е интересно, честно казано. То ви прави някакъв... Абе, че те ви JavaScript, те ви прави някакъв анализ. И прави някакви неща от труда, наказва ви, абе, тази функция е много сложна. Сигурен ли си, че не искаш да разцепиш на две функции? Нали, някакви и такива работи. Нали, които в момента често казвам не ви вълнуват, повече в курса по КПК ще ви вълнуват. Така, да видим, евал. Тук, често казвам, в момента няма супер интересни неща, които да ви трябват в момента. Мен ми се ще по-скоро да напиша и така, JS Hint. Ей, това задължително си го служете. JS Hint какво е? Ами, нали, помните, че ви показвах някакви глезотийки за JavaScript и имаше едни глезотийки, които всъщност ви проверяваха JavaScript дали е коректен. Е, JS Hint е една такава глезотийка и като цъкнете инсталирай ми JS Hint, това е нещо, какво ще направи? Ми директно ви сваля JS Hint в Visual Studio Code. Ние някой ден може да доживеем да се свали, а то се свали колко яко. Така. И естествено ни казва, JS Hint се инсталира, нали, рестартира и Visual Studio Code. Нали, всички знаем, че под Windows сетата работят като ги рестартираме. Така. Рестартираме. Верно ли така каза? Не можело да се инсталира JS Hint. Не, сега ще може. Ми по някаква причина Windows ми се прави на интересен и не ми дава да инсталира. Ами ще пробваме и така, не git, ами е, направо ще напиша npm install глобално JS Hint. Ще пробвам така, видим дали ще сработи. Windows нещо не ми дава да го инсталирам като хората. И то най-неприятното е, че на другия лаптоп работеше, ама се тая. Така, ами сега пак ще се пробваме. Така. А, прекрасно, заработи. Еми да, ето, ако ви даде такова съобщение, отваряте някакъв терминал и правите това, което аз направих. Инсталирате го през NPM глобално. Защото явно Visual Studio Code, не знам, явно просто трябваше да го отворя като администратор или аз не знам какво. Дали за да сработи това нещо. И сега виждате, че имаме някакви подчертаванки. Примерно, конзолата не е дефинирана. Защо си мисли, че не е дефинирана конзолата? Това е някакъв, очевидно някаква глупост. Ама може и да не е глупост. Защо? Ами защото настройките са такива, че JS Hint в момента не знае ние в каква среда сме. Нали? Примерно, кара ни се за LED. LED е в ECMAScript 6. ECMAScript 6 още не се поддържа навсякъде. Нали? Ти сигурен ли си, че искаш да го напишеш тук, да не ти гръмне програмата? Така. Тия неща очевидно са някакви глупости. Какво? Не е апгрейднат. Ами ние трябва да си го настроим. Сега ще видим как да си го настроим. Значи, настроява се, честно казвам, по абсолютно същия начин, по който си написахме снипетите. Тоест, пишете малко JSON и нали, нещата са супер. Сега само искам друго да ви покажа. Примерно пишете някакъв ръбиш, някакъв буклук и виждате как това нещо всъщност изпищя. Почерта го в червено. Даже то не се вижда отстрани.
нали, ей тук, виждате, че имате едно червеничко, петънце отстрани. JS Hint-а ви оставя и такива червенички петънца на скролера, за да се ориентирате къде имате грешен JavaScript. Което много ще ви помогне, според мене. Да не допускате някакви такива глупави грешчици. И да се чуете защо не ви върви скриптчето. Така, сега. Нас това ни дразни. Че JS Hint-а ни подчертава тия работи, а не трябва да ни ги подчертава. Затова, ето тук казваме, преференции и User Settings. И тези User Settings са всъщност разни настройки. Като настройки има всякакви. Колко ви е голям прозореца, как работят някакви неща, някакви CSS конфигурации, JavaScript конфигурации, някакви неща за JSON. И някъде и тук, в интерес на истината, има, като напишете JS Hint, и някъде и тук, в дефолтните конфигурации, има едни дефолтни конфигурации на JS Hint. Така. И ето тук можете да видите всъщност разни опции, които може да сменяте на JS Hint. Можете да го дизейбълнете, ако е тук напишете, това също стана толкова голямо. Така. Можете да го дизейбълнете, като му дадете enable да е false. Можете да му заредите някакъв файл с конфигурации, а можете и просто да му дадете един обект. Ей такъв, както ние направихме с снипетите, в който да пише някакви неща. Те да са му конфигурация. Аз предлагам ние ей така да го направим. Ето тук идваме. И в ейтия кърли скоби, в ейтия кадрави скоби, пишем JS Hint. Visual Studio Code е добричко и ни подсказва. .options. И виждате, даже ни autocomplete-на и самите скоби. И вътре започваме. Можем да напишем кавички. Ей така. И вътре, как беше сега? Защо нямам IntelliSense тук, бе? Мисля, че е така. Target, две точки. ES6. Това нещо, като го запазя. Така, само мисля, ще си отворя и Explorer-а. Така. Те станат много прозорци, нищо няма се вижда. Така. Добре, да. За сега ще го запазя това нещо. Ами не. Още ми плаче за това нещо. И е завършен. Абе, ако се чуете как си го конфигурирате, аз какво съм диване, вместо да ви покажа културния начин, пишете JS Hint GitHub. Хората обикновено в GitHub-а на тези такива проекти остават смислена документация. Влизате и тук, в репото на JS Hint, скролвате, четете някакви неща, които не ви интересуват и в някакъв момент я намираме документация, я не. Така. Защо нямаме? Много интересно. Аз откъде го гледах онзи ден. Добре, пробваме и така. JS Hint Options. Така, JS Hint Options Reference. Тук има някакви, които често казвам, мен не ме кефат как са описани. Поради каква причина не ме кефат как са описани? Защото някъде ги имаше като JSON файл. Описани. Ето, JS Hint Documentation. Ей тук. Добре, явно не е в GitHub-а. Ето вижте къде е. JS Hint Documentation. Намира се на кой URL-а мина. Така, зум малко. Намира се е на този. Токът клик нагоре в дясно и ми се сърти. Така. На този URL се намира това нещо. Ей тук, как се използва? Може през command line, може като JavaScript модул, може като extension. Как си го конфигурирате? Ей тук, виждате, в едни скоби си пишете и такива неща. Казвате името на нещо, дали да ви се сърди за недефинирани неща, true или false. Ето това е. А сега ако отворя. Така, User Settings. Ето в тия скоби, каквото напишете, може да пишете и такива неща всъщност. Каквото напишете, това са настройките. Ето, примерно, къде си сега, къде си? Тук имаше примери някъде. Къде ги гледах аз тия примери? Право. Така. Я да видим.
Може би е и това. А, ето, това може би е по-добре. Ето, тук имате един такъв файл. Ако искате направо, ще ви го кача заедно с другите неща, които ви казах, че ще ви кача. Нали, това е едно файлче, в което виждате, пак в такива скоби. Нали, това ви е, как да кажа, някакъв пример, как да зададете стоеност на всяко едно от тия. И също така, тук като коментар, ви е казано какво прави всяко едно от тези неща. Вие можете да ги разгледате като опции и да си изберете. Така, мен какво ми се ще, да намерим ES version. Ето, ES version. Може да си го копираме и така. Нали, мен таргета ми беше грешен, нали, таргет няма. Като кажете ES version, това му казва за коя версия на ECMAScript да следи. Т.е. за коя версия на JavaScript. Ние като кажем ES6, това е най-новата версия на JavaScript. И ето тук, като дойдем в main.js-а, това нещо вече би трябвало да не се сърди. То, защо продължава за сърди? Не, само 6 не е сърди. Какво? А, само 6 ли беше? Еми, виждате колко внимавам. Внимавайте повече от мен. Така, 6. Добре. Вече, ето. Ето най-накрая, така очакваният ефект, в който вече летът не е подчертан. Виждате, малко досадно се настройва. Обаче настройвате го веднъж и заспива. Примерно, можете да му казвате някакви неща от рода на... Така... Мисля, че беше... браузър. Две точки true. Това какво ще каже на JS Hint-а? Ще каже, твоята среда за изпълнение ще бъде браузър. Тоест ти ми сверявай кода, все едно ще го пиша в браузър. И ето тук в main.js, вече, често казано, би трябвало да го няма това нещо. Или аз пак съм объркал нещо. Абе, аз да не съм си играл с JSLint. Нещо се тая. Тук като кажем браузър. Не, браузър няма. А, не, има. Ето, браузър true. А, web, еми, сеща се за Windows, за document, примерно, няма да ви се кара. А, така, browserify също става. Ето, тук можете за някакви други неща. Може да кажете средата ми е Node, примерно. Ето, ако кажем средата ми е Node, ей така. Аз ще затворя и това в интерес на истината. Ей така, Node, две точки true. И всъщност, ето тук, нали, по-забавното е, че всъщност се сеща, че в Node има конзола, в браузъра, що си мисли, че няма, не знам. Нали, някакво странно малко. Но ето, вече се знае, в Node.js има конзола, то не ни плаче, че конзолата не е дефинирана. Даже ако използваме нещо специфично JavaScript-ско, module.export, не JavaScript-ско, ми Node-ско, нали? Това е module.export, не ви интересува какво е в момента, просто то си е специфично за Node.js. И виждате, не ни го подчертава по никакъв начин. Нали? Не ни казва грешно. Сега, пишем някаква простотия, примерно if false, ей така, console.log1, и виждате как го подчерта с червено. И казва Unreachable Code Detected. Абе, удобна работа, нали? Среди за и такива глупости. Така. Ми, няма да видим какво има още. Ми, ето, вижте как се прави пак. Тук гледате дефолтни настройки, с Ctrl и F търсите в тях каквото ви интересува. И като видите как се стават, и можете и така. Нали? Да си го наспамите. Нали, да си... Си му зададете ваши си настройки, които ви устройват. Така, ми, аз си показах това. Не мисля, че остана много, освен какво, освен какво. Можете да си сменяте темата, но това си го разберете сами, нали, Cover Team. И ето, тук си ги избирате, нали. Виждате, има някои, които са ужасни. Примерно и тая. Тая е отвратителна. Така, това не е толкова важно. По-важно е как да дебъгваме. Нали, как дебъгваме? Ами, аз ви показах. Идвате ето тук. И казвате, ще дебъгвам през Node.js. Нали, кликате или ето тук. Или ето тук, то би двете отварят едно и също. Node.js. Това долърче, workspace, root. Вие директората, в която работите. Нали, все едно, вземи ми текущата директория. Както на някои по-културни места, дето мога да кажете точка. Що са го направили така, ми не ме питайте. Мога да ви отговоря на този въпрос.
така, можете да кажете main.js. Ето тук. И също така, якото е, че ето тук според мен може да се изхитрите и да кажете node mod. Ама, не, май няма да стане. Не. То тук приема само node и още едно от две неща. Еми, не може да се изхитрите с node mod, но пък може да те пъкват. Което често казваме, е достатъчно яко. Е така, тук и ето тук. Два breakpoint-а. Айде, ето тук по-скоро. Така. Идваме ето тук и му казваме пали. И то какво правим и пали. Така, като кажем step into, не. Като започна да ходи в кода на Node.js, аз не искам step over. Така, върни се, цък, и виждате, ето тук отдолу ни се появи логването в конзолата. Доста удобно. Нали, продължаваме така да вървим, появи ни се и единичката, сега излизаме и сега ще ни се логне вън от цикъла и програмата си продължава изпълнение. И спринали. Друго удобно, можем да му кажем дебъгвай, нали? И в някакъв момент обаче искаме да направим някаква промяна. Казваме console.log 15. Аз често казвам си мисля, че и така ще продължи. Не, прескочи го. Добре, прескочи го, но какво можем да му кажем? Ами рестартирай. Нали, започни от начало и той ще започне от начало. Нали, няма никакъв проблем. Да го направим това нещо. Така, ето тук имате други интересни работи. Нали, вие ако го поизползвате, ще ги забележите сами. Но ето тук имате блок. В блок са ви всичките променливи, които са ви блок скопнати. Блок скопнато какво значи? Еми с след. Нали. Казахме, че като направим една променлива след и тя се закача към скоп. И ето тук от блок може да си гледате стойностите на променливите. Ето, например, в случая и е 0. Е, тук има локални неща, разни експорти, защото това е Node.js и така нататък. Някакви глобални промени ви има. Тук има Stack Trace, нали, който може да е много по-дебел. Тук може да включвате и изключвате breakpoint и може да качвате на всичките exception да ви слага breakpoint, което кога е удобно. Ами, да кажем, че имате някакъв код, който ви хвърля грешка и вие не знаете къде е. И аре, няма да хвърляме грешка, ми ще кажем просто 3 делено на 0. Това JS Hint-а веднага ще каже, че това е простотия. Дали, няма значение. А сега ще го стартирам в дебъг. И ще кажа просто върви. Айде, де. А, то го прескочи. Браво, бе. Защо го прескочи? Просто върна на. Като разделите в JavaScript явно на 0, ви връща на. Аз отдавна май не съм делил на 0, така че... Така, ами ще кажем throw new error от, я не знам, грешка. Така, хвърляме това нещо. JS Hint-а виждате, че пучи. Нали, усеща се, че този код е недостижим. Нас не ни интересува, просто искаме да видим дебъгера какво прави като срещна грешка. Цък, цък още веднъж и виждате, паузира ви на exception. Както Visual Studio прави, така прави Visual Studio Code дебъгва. Което понякога е много удобно да видите кога ви се е появила грешката. Имате си message, имате си и някакъв стек, който може да си копирате и после да го пестнете някъде. Не знам. Ето тук, например, и да го четете. Това е Stack Trace, който се визуализира ужасно, честно казвам. Нали? Но е по-добре от нищо. Имате разни локални, глобални променливи и всякакви и такива интересни работи. Ще ви свърши ли работа това? Ами, надявам се. Така, разбрахте ли го дебъгването как се случва горе-долу? Какво? Ами, вие ако трябва да дебъгвате през конзолата, по-добре не дейте. Абе, всъщност, често казано, ако не пишете на код, ще ви се наложи през конзолата. Аз често казано не съм го разцъквал, затова не ви обяснявам да не ви губа времето. Ако се го разцъквате сами, мисля, ще е по-продуктивно. Ети неща тук всичките да не ви стряскат, нали? Вас това, което ви интересува да пипнете, е тук да си кажете името на файла. Нали? Ако нещо се намираше в фолдър, е примерно и тук. Console.log, аз съм в фолдър, е така. Ей тук трябва да кажете чертичка фолдър, чертичка subscript. Е така. Нали? Все едно от текущата директория на някъде.
И ето тук, като дойдем, нали, бам, това нещо, не знам какво направи, често казвам, направи ли нещо изобщо. Дали направи, дали не направи, не мога да преценя. Ей така, аре ще дадим брейкпоинт тук на ти. Спри. Ми не, нещо не го хвана. Аз съм го въвел некадърно. Фолдъра си е фолдър, сам скрипта си е сам скрипт. И не мога да ви кажа. Общо взето, дебъгвайте си ги ей така. И се огледайте да ви е в същата папка. Ето както направите и... Нали, имате някакво адекватно дебъгване. Което в общия случай нали, не ви е предоставено. Трябва да правите някакви странни гимнастики. Пак казваме и това за изпита добре да си го по някакъв начин да можете да дебъгвате. Дали през новата инспектор, дали от тук, нали, няма никакво значение. Така, въпроси има ли? Нещо още да искате да покажа? Visual Studio? О, не мога да ти кажа, не. Аз Visual Studio за JavaScript не съм отварял от не знам никога, например. Може и да има. Може и да има. 100% нещо може да се измисли, но аз не съм фен, честно казвам. И поради тази причина и не мога да ти отговоря на този въпрос. Иначе, не знаеш, се отваряш Google, Debugging JavaScript и Visual Studio. Така, тия материали ще ви кача някъде, заедно с линкчето към и това нещо, снипетите и видеото ще си го получите в системата и така. Ако никой нищо не иска да пита, това беше. Довиждане!